Здравейте на всички, аз съм Илона и добре дошли в новото видео! Здравейте на всички, аз съм Илона и добре дошли в новото видео! Както сте видели от заглавието на видеото, днес ще пресъздавам 3 от моите най-стари рецепти в кулинарния ми профил в Instagram, който имам от 2021 година, така че смятайте колко стари са рецептите. Подбрала съм една солена, както и 2 десерта, като освен да ви разкажа по-интересни истории относно тяхното приготвяне или поне това, което аз си спомням, ще ви ги покажа и в подобрен вариант, за да може да си ги приготвите сега и да са още по-вкусни, отколкото са били преди. Но първо трябва да отидем да напазаруваме, а междувременно вие се абонирайте. Ще започнем с рецептата, която ще отнеме време да стегне, а именно ето тези, както съм ги кръстила, 3-слойни шоково стъчени сурови барчета, които си спомням, че наистина бяха едни от най-вкусните барчета, които съм правила някога. Впоследствие се появиха доста по-вкусни, но тези много си ги харесвах. Имат цели 10 грама протеин на барче, както съм написала. И ми е много интересно да видя какви копита съм писала по това време, така че малко ще надникнем заедно с вас. Изпуснах да кажа, че тази рецепта е от 17 януари 2022 година, т.е. тук блога ми вече е бил на една година. То си личи по снимката, защото това ми е една от най-хубавите във фида по това време. Прави впечатление, че начинът, по който се описвам продуктите, е идентичен с този в момента, но разликата е, че при начина на приготвяне инструкциите съм ги смесила в един голям текст, който е доста труден за четене и доста така неприятен. Радвам се, че имам подобрение в това в момента. Описала съм, че се получават 6 броя барчета, което ще проверим сега, и съм завършила с хапваме с удоволствие, без огризения и се наслаждаваме на всяка вкусна хапка. Това мога да ви го гарантирам, защото си спомням, че изчезнаха за един ден от кухнята, наистина бяха много вкусни, а сега ще ги подобрим заедно с вас. Така че няма защо да губим повече време, хайде да си ги забъркваме. Фън факт, използвах същата тава през 2022. Преминаваме и към втората рецепта, която е солена, а именно соленки с котич, които са втория ми пост в блога и са качени на 5 януари 2021 година. Спомням си, че с тези соленки бях наистина много горда, защото първо това е солена рецепта, аз по принцип съм фен на сладкото, и второ бяха се получили наистина много вкусни, което ме правеше още по-щастлива. Интересното е, че тук съм ги направила само с 2 съставки и макар така да се получават много добре, днес мисля малко да ги усложня, разбира се не прекалено, но смятам, че продуктите, които ще добавя, ще допринесат вкуса им да стане по-хубав и по-наситен. По спомен количеството се получава доста, така че ако ви предстои някакъв повод и ви трябват соленки, препоръчвам ви да си приготвите тези, защото наистина са много вкусни и няма да съжалявате. Аз спирам да говоря и отиваме да си ги приготвим.
Соленките са готови и мисля, че никога не са изглеждали по-вкусни. Макар рецептата да е на 3 години, тези соленки определено се получиха страхотни и спомените ми не ме лъжат. Особено след днешните промени, които направих, и ще опиша долу в описанието, така че ако решите да пробвате соленките, а аз ви го препоръчвам с 2 ръце, то прочетете го, за да проверите какво промених и как ги подобрих. Ако продължа, ще се разваля вечерята. Преминаваме и към рецепта номер 3, която е последна за днес и е малиново брауни, или така нареченото от мен да си оближеш пръстите брауни, което е част от заглавието и мисля, че е доста привличащо читателя. Интересното за това брауни е, че е първото плодово брауни в профил ми, който съм качвала, и се спомням, че бях много доволна от това как се получи, защото беше доста пухкаво и с наситен вкус, но и не беше тежко, именно защото имаше малини. Също така се спомням, че много си харесвах снимката, защото е цветничка. Даже бях излязла в междублоковото пространство, където има сакси с цветя. Това е снимано там, защото там бяха цветята и бяха разцъфнали. Снимката е качена на 24 юни 2021 година, така че аз исках нещо по-пролетно-лятно. И както времето навън се затопля, в момента е идеалният момент да пробвате това брауни, защото наистина си заслужава. И директно отивам да ви покажа как да си го направите, и то в по-добър вариант. Брауното е готово, като изпуснах да ви кажа, че в магазина нямаше малини и трябваше да ги заменя с ягоди, но мисля, че се получи страхотно и честно казано, дори да бях човек, който не обича брауни, като видя това, веднага ще ми се доведе. И тъй като съм човек, който обожава брауни и всъщност това ми е любимия десерт, директно ще го пробвам. Макар в магазина да нямаше малини, мисля, че тази рецепта е пресъздадена успешно и ето го доказателството. Като за финал ще тестваме рецептата, която направихме първо, а именно протеиновите барчета с 3 слоя, които вече са достатъчно стегнали и готови да бъдат опитани. Мисля, че от вида им и от усмивката на лицето ми сами може да познаете, че са страхотни. И да, това също трябва да си го приготвите. Знам, че го казах за всяка рецепта от това видео, но не може да ми кажете, че тези барчета не изглеждат страхотно. Това е края на днешното видео. Искрено се надявам да съм ви вдъхновила и да изпробвате някоя рецепта, както и да ви е било интересно да се върнете назад във времето заедно с мен. Ще се радвам да се абонирате за моя канал с камбанка, за да не пропускате бъдещите видеа, както и да ме последвате в Instagram, където ще намерите вдъхновение за още много здравословни рецепти, които обещавам, че са снимани и описани по по-добър начин в сравнение с преди. Бай! Това не снима. Снимам клипче!